Отново съм аз и отново сте с... Кръстихме го, нали? Мото живота с мене. Намираме се на Враца, на връх Леденика. Тук много бързо мога да ви покажа целият събор, какво представлява. Уникално място е. 3-5 юли. Добре, че са го написали, защото аз много дати не помня. Бързо да ви покажа за какво става на въпрос и на този мото събор, като трябва да внимавам. По-късно ще има игри. Днеска е петък. Доста голяма част от хората почнаха да идват четвъртък, които на няколко мотосъбора ходят от четвъртък. Всички знаете, че започват от петък. И доста голяма тенденция явно се оказва на доста по-хубавите места, където има възможност за каравани, за много палатки, равно окосено, очистено. Тук е все пак и парк, който се поддържа от общината. Ще ви разведа, тук е и пещерата Леденика. Идвам тук от 5-6-7 години всяка година. Всяка година влизам в пещерата. Всеки път се заслужава да влезете в тая пещера. Ще ви покажа. Парк има означен, ограден, чистен, поддържан. Хижа си има в на самите 50 метра от самата сцена и събор. Ще ви разведа, да ви покажа за какво става. Въпрос на първо да си платя входа. Нищо, че съм тук от 2 дена. Дайте да си платя хода. Чо не ще ме изяде? 2. Да, нищо, че съм сам. 2. Да. За покера няма ли да се плати? Кой? За покера. Кокера вечера го опаваме на скарата. По-надко се от него вече. От тук ли режим за де трябва да спечеля мотора? Да, защото съм се разбрал вече за този мотор, че трябва да го взема. Ти си го продал вече. Да, вече и в OLX аз съм го сложил даже. И тъй. Чай да видим домбулата. Специално за цено. Цено платих си входа. Да не ме едеш. Ето, ресторант си има, който си входа, пътя, надолу влизате. Трябва да почна да говоря с врачанския акцент и диалект, да мога да се разбирам с тях, не само да мекам. Леко се е затънтило отгоре, дано да прескочи, дават го за 1 час да превали. Не, че не сме си... Не, че не сме опънали каравани, шатри. Страшно много хора има с каравани, което тук ме изумява. Винаги тук има много хора с много каравани. Местността го позволява. Айде, колкото знам, няма вход за каравани. Което е супер. Его какво представлява? Като общо взето цялата сбирка е много компактно събрана и много компактно хубаво мога да я снимам. Его са хижичката, хижа Леденика. И автобус даже има с баби, които искат да участват на мотосъбора, тоалетни. Ще направя в по-близък план. Места за хората, които искат да седнат. Там си има работещо заведение, което си е целодневно, годишно. Има супички. Има някакъв хубав мотор с кош, който го карат. Сцена. Озвучението е... Значи такова озвучение не съм усещал скоро. Понеже съм тук от вчера. Не мога да не ги пофаля за озвучението. Целият събор тук по принцип си е безупречно и всичко си е перфектно. Игри има страшно много. Ето тук е така поетос. Само секунда, трябва на обратната зумна. Ето тук по тая поляна правят една игра с едни парзаления по задници. Тя предполагам, че утре ще ви снимам и програмата. Още един екземпляр. Мотори с история. Зеления се обажда. Вчера бях на 5 метра пред сцената. Така беше усилена музиката. Много интересно. Музиката беше толкова усилена, че баса и тялото ми направо вибрираха. А на 1 метър от мен си говоря с човека, както си говоря в момента на телефона сам. И си говоря с човека до мен и го чувам. А усещането пред сцената е уникално. Не знам кои са момчета, дето го правят и нещо.
казваме, че са от Враца. Музиката, поздравления, честно, те не го бях усещал скоро. Не, че съм някакъв критерий за музика аз специално. Точно мен не ме бива в това нещо. Его, даже си има иконна база тук, който иска да пожелай. Дали има вода? Няма. Ах ти цено, ах цено. Но пък има... Той е врачанско откачен. А иначе и вода си има отдолу, са сложили водоноски. Това беше официална покана по-врачански. Тук правилата са други. Да. Така е. Голяма. Емони! Той е, обичам ви, да знаете, по-врачански. Пушат коминити, шатри, парови. Ей така набързо, докато няма хора да мина да ви заснема, да се види за какво става въпрос долу горе. Цените са нормални, понички, сладоледи, царевица, скара. Тук някакви момчета дето разбират. Ето е нашия фоторепортер. Севдо! Чакаме те! Опера се! Започват, добре, че има. Бира, евро и 50, всичко си е нормално. Така че на нашите мероприятия не е толкова зле, колкото всички си мислят. Изложение на японски мотори. Това е на Мотомафия сервиза във Враца. Доста са напреднали тези японци. Който желае, може да отиде във Враца или да ми пише, ще го свържа с човека, който отговаря за тези машини. Куджи мотор. Много са уникални. И ще ви ги покажа, наистина се заслужава. Не знам, те са японци, скоро ще изместят някои марки. Японски, дето, нали, по принцип японско лошо няма. Обаче май и китайско лошо няма. Тук е някакъв нормален аспух, по-врачански. Сега ще ви покажа и сцената. В момента се измислят игрите. Его и нашия... Cheers for many fucking years! Чакам ви, купона започва до вечера! Его и главният... Не, аз Ето и първия участник. не пия, ама мерси, за теб, некъде за тебе. Аз не искам, не. Drew a circle in the dirt and Ash said what you want. I shouting at the truth. Crossroads fire. И да ви покажа една машина, току-що виждам за първи път. Ява Скош. Уникално нещо, което Ява започнаха напоследък да правят тези работи. И моторите, които взеха да правят, са супер добри. Ей ги и тук. Чисто нови Яви. Ей ги. Има и пистова Ява. Класиката. Ето е класическата, която е от моите години, най-вероятно повечето хора я помните. Тук е малко по-усъвършенствана. Дискови спирачки, което е нормално вече за тая година. Резервуара са запазили. Фара, който свети с кормилото, също са запазили, което е между другото голям плюс. Винаги фара да свети с където отиваш. Кафе рейсър, че има Ява, и за любителите на обикаляне, тук има някакъв много страшен голям телевизор, каквото и да значи. Тук си едно съм с таблет, не мога да разбера, с телефон в ръка. Отопление виждам, че има на краката. Ами, мотори красиви, на нормални цени, за разлика от някои други, които не познават парите. Явичката е да беста.
надолу ще заведа. Да ви покажа. Има супер е, че няма хора, тъкмо може да ме чуете и тъкмо мога да обясня какво виждам. Ето ги нашите приятели от Монтана с тениските. Който иска тениски, някакви свързани с мото и рок и метал, всякакъв тип нашенски тениски. Това са хората. Тоалетни, вода, сцена, места за седнали хора, хижа, магнитчета, който иска. Дали има магнити за събора? Ти пък не ми идва на къла. А они така иначе даваме някакъв вид спомен на всеки един. И го и плаката. В петък гумените глави, Deep Zone Project, Диан Соло, специални изнали щял да има. Тук в събота някакви групи, които малко не ми на английския, знаете, че ми е сложен. Голямата награда в томболата, Ямахичката. Супер. И това, което е захода към пещерата. Да ви го покажа, ще бутна пауза, понеже има 100 метра. Да не хора и да си изглеждам като лудите сам. Как си говоря. Но мястото е супер. Дори за хора с малки деца, дори за хора, които и не обичат силна музика, има място, къде могат да се пълнат палатките, където грам няма да чуват музиката, примерно. Макар че знаете, че музиката по нашите мероприятия, мотосъборите, си има час, в който спира. След вечерните програми, групите, томболи, игри, винаги най-късно 12 часа музиката е намаляла и е спряна. И след това да може всеки да се почини и да се чуи с приятели, види. После 12 часа какво ли ще чуваме и ще виждаме, то е ясно колко се виждаме. И ето, даже тук има и пейнт, нещо си деца гърмет с пушки. Малко е странно, мисля, че е позанимарено. Не знам дали работи честно. Но пък са чисти, са коси, това е важното. И ето захода, който е за пещерата. Тя се работи целодневно за хора, които... О, даже има някакво барче за видение. Браво, той миналата година го нямаше. Супер. Люлка за снимки, хорица. О, има и тоалетни тук също сложени. И то е много добре. Тук е някакви лифтови, някакви въжени неща за деца. Полянки. И тук може да си опънете, предполагам, палатка. Никой няма да се нацупи или разсърди. Естествено всички след палатките, където ходим, си почистваме всеки региончето, слагате си буклука на местата, дали на самото място, къде сте били в чували. Винаги може да поискате от организаторите някакъв чувал за буклук. Всеки един организатор, който има на мотосъбор, ще ви даде чувал голям, да се събирате нещата вътре, ако няма, нали, близо с контейнери. Ето е самата станция, която е за хода за пещерата. Каса, честно не знам колко струва входа, но пещерата е супер добре направена, интересна е. Има си екскурзовод, с който влизате вътре и ви развежда. Доколко знам, май в тази пещера се правяха сватби. Тук има обозначение за прилепи на няколко езика, кой какво. Даже е го и опознавателния маршрут, което природен парк Врачански Балкан. Да се поправя. Аз с моите знания. Ето, кът за децата на тихо и спокойно място. Тук е окосено, изчистено, което означава, че общината го поддържа. Полянки, доста е голямо. Тук и за някакви мероприятия, предполагам, когато има от града, хората идват и правят разни събирания, празненства. Оттам се влиза, по тези стълби надолу вляво се слиза и пещерата е в тая планина. И даже вижте какво има и тук, те с които не сте идвали в парка.
Аз съм сигурен, че много хора не сте. Ето, пейчици. Да, не знам, защо не правят събора тук. Пейки, маси, може да си наслагаме и масите между пейките, сцената е ниско-долу. Моторите могат да влязат, има място за палатки, отнатъка се очисти. Спокойно събора може да стане и тук. Его амфитеатър си има направен. Пейки, маси, малко. Да, се очисти сега. Когато има мероприятие, предполагам, че се поочиства повече. И така. Айде да бутнем пауза, да ни приказвам още половин час глупости. Какво става по тези събори, вече не знам. Жените взеха да стават повече мъже, което е страшно. Мъже замислете са. За всички жени. Дай Боже повече по моето събори. Както и казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. По-добре повече или нещо второ. Винаги да е повече. Сори, ама пробвам си тук някакъв стик. Ми подпрочиха да си взема, да го пробвам, да видя как ще е. Малко се губя, не ми са цупети, уча се. Така. Сега тук е така. Добре бутам, тук мърда. Поляната зия са пълни то доста сериозно. Понеже има много коли, които са вътре, и много бързо са пълни. Според колите, ама всички хора са си опънали беваци, които са с коли, не е като паркинг, а просто всеки си носи багажа с колите и няма как. И бързо са пълни. Въпреки времето, продължават хора да идват, което е супер. Аха, не ги е там къде са. Що ли не му очудва нищо? Не ги вижда. Обувците. Все едни и същи. Няма кой друг да се изложи. Все едни и същи. Ако не са нашите, няма кой да е. Не го знам този стик как се върти, ама що следва жени, не знам какво му става. Не го пак там отива. Само да ги инструктирам на къде да карат. Габровците идват на събора. Снимай на банката пред кеската. Ще влезеш вътре между баровите и тогава с надясно. Не е тук веднага, а отдолу там. Айде. Ако сте се качи по Дай! Ей, това е въртията, Каза ли къде да влезе? Да. Не трябваше ли тук? Не, тук не. Там отдолу. Ще направим място. Има. Добре. Поздравям, че да. Много да. Ей, тук ли? Да. Май вали тия кара. Да. Това караш. Само да ви кажа защо не ми е грам лесно на тези места. Ето, вижте защо не ми е грам лесно. Само вижте какви личности има.
Как е? Перфектно. Значи го издържи после. Кое? Не знам въобще какво гледам в момента. Не, нищо не гледам. Let me see you. Let me see you. Let me see you. Let me see you. Следващата игра е предай нататък. Игра само той. Участва. Това говоря да видя. Сега да спратим. И малко преди да почне концерта, да ви покажа. Лудницата е пълна. Първият записал бавно, постъпателно към победата върви. Те хубавите неща стават бавно. И голям машин школче. Давай. Не се срамувай. Няма който ви. Аре, озорик ли са? Оп. Давайте, момчета. Бира на корем. Горица зависява, че. Така. Ето кашатурина. Избери си позиция, били отсам. Другия, кой е другия? Кой е другия? Някой слаб! Абе, кажи, кой беше другия? Стефан Попинчев. И те си. Ти ще изкараш ли някакви евра? Какви? Я не да ти казвам какви. Изправи. Добре. Ready go! Човек си е платил, стига. Мога ти се, не го. Не. Ето 10 плюс. Ето. Значи Стефан така. Коя награда? Чакай бе, това беше за тая игра, бе. Не може бе. Да кажа ли нековица габровци? Един габровец отишъл в много голям град. Представи си, Нью-Йорк, Сан Петербург. И като само на летището, и как си ходи, едно портмоне, пълно с пари. Ама яко, долари, евро, всеки работа. Намерил ги, скрил се зад един ъгъл, извади почнал да брои. Брой. Преброй, вика, малко са да е, малко са. Нали така? Хронометър! Старт! Кръга нагоре! Концентрация, внимание, браво, давай! Да дойдат тук през сцената. Сега ще видим доколко мога да броя. Миналата година беше до 8. Може да съм надградил нещо. Най-много брой куп тук пред сцената. О, младене! А след това
Операция Гащи. Изключително женска игра. Искам жени участнички тук. Ще разясним регламент. Браво! Класа! Аплодисменти за Петю! Иди! Добре, че не участвах в шофьорския курс, защото не мога всички да бъдат. Дай! Аплодисменти за петите момчета! Девети национален мотосъбор Враца, Линерика, Мотомафия МС България, М2FL. Малко сварихме чайника, това е част от играта. Аплодисменти за Петю! Тук на масата, тук е силата. Няма любов. Айде. Бак. Ами не може. С тия работи, къде ми носиш, нищо не може. Дай сега мисля, че знам какво ще стане с тебе и готово. Само да го сложиш. Тренирахте ли? Айде, лъйте се. Ей! Добре. Ей, тия големи ръци изправи. Ама китката искам да изправиш. Изправи. Ready, go! Оп! Пили! Какво пили, бе? Твоето пиле. Твоето пиле. Бе, така дойде отзаде. Така дойде отзаде. Фалстар! Разсия се, пак! Най-големия. Айде, ти да видиш. Друго си е. Десо! То мъж се казваше Иванов, ама как? И съм излязал с реф. Ебоне! Пусти му рок н рол, най-добре ще му отива апаратата, моля. Аплодисменти! Това е регламента на играта. Без ръце да ги дигнем нагоре тези гащи. Че и с къси гащи па се справя. Дай! Това е майсторство. Няма ръце и гащи са горе. Те на хората и палят този гащи нагоре. Айде! Операция гащи! Няма милост. Ти догоре ли ще ли ги сложи? Но това е последния мъж, който вижда да го прави това нещо. Изключително и само за жени. Аз мисля, че стига толкова. Добре, да. Те посяга жената да гледа, бе. Сигурен си, готов ли всичко? Ала ще ме убият така, готови ли сте? Старт! Айде, кучи са, кучи, кълки. Поколи, какво става тук? Май имаме победителка, Нет, какво ще кажеш тук? Ти си качеш на врата, бе. Аз не мога да преценя. Кой? Я изпадака, бе. Майко Велиция. Аплодисменти! Мисля, че трябва да дадем поне 2 награди. Поне 2. Чакай, това се учат. Ими!
момчета си играят в гравитацията. Браво! Апаратата. Не са базиката. Аплодисменти за Петя! Хора Freewind Riders, България, 31 юли, 1 и 2 август, заповядайте на Старозагорски минерални бани за последно, да си направим шоуто. Как така да ни мрежи? Ало, бе. Важно сме живи и здрави. Почваме да вървим. Някой да ми помага. 1, 2, бре, моля те. Много Леци. Много са се нагласили този път. Удариха ма. Четири човека. Има и заносени, 35 хода съм платил. Донесете и другите. Това не може да бъде истина. Това не може да бъде истина. Това е провокация. Но все пак, някой може ли да бъде тук повече от тях? 24 човека имаме тук от Freewind Riders България. Иска да ви кажа нещо. Картела винаги е повече. Елате, момчета, да вземете вашата награда. Къде са бутилките? Дупница! Я се съберете тук! Нямате лица още. Нямате лица още. Сега ще получите вашата награда. Дай, къси. Давай, ти не искаш да си ходиш. Гледайте внимателно регламента на играта. Операция гащи. Чай се изнесе мъглата. И тъй го стигнахме отново до пещерата. Нямаше как навихаме да вляза. Всяка година влизам. От тук се влиза. Ай, Ваньо. Няма да те снимам, деве, не бой се. Кацата. Значи някои хора не трябва да ги снимам. Да подготвим за хода. Ето тук по тези стълби надолу и се влиза в зимника задължително, колкото е топло, задължително с горнище. Него моето. Обличаме се задължително вътре в пещерата. Подскочи мотора от хубавия асфалт и той като няма окачване отзади. Не е вятъра, просто целият тръгна. Може живях и този път. Хубави пътища.
Няма значение, клуба плаща. Другия път събора трябва да е тук вътре. Вече миналата година ги дойдох. Ти не си ли идвал тук? Спага в стаята. Ти за това и сега ти е интересно. След максимум 20 минути, тъй като длъжността на особена може да стигне до 92% от работа на техническите инструменти, които са предимно да ги. Както споменах, може да давате различни търпени в формата на дрони, панайстени, яйцевидни форми, биовали. Белият цвят се дължи на народа, но тук може да заледи при екстремно ниски температури, техните големи процепи, които достигат до повърхността на планината, там на въздух. Там нататък температурата е постоянно около 7-8 градуса, независимо от тази навън, тъй като е по-старата част на пещерата, по-капсулована е, няма такива големи отвори. Студените са по-тесни и студения въздух не може да промина вътре. Първо ще преминем през тази по-стара част, която е по-тежка физически, повече стълби и по-тесни. Да. И като на концерт на ACDC.
се, но сега продължаваме с нашата ретроспекция. Още нещо великанско от най-великият български щурец Кирил Ваничков! Трудно беше на ветерика. Айде започнем така! Търпи сме, дебели сме, но още го правиме добре. Пораснали, младшени, за винаги умени глави. Кога изкърцат темето лъжти, ние сме батковци на вашите бащи. Не глава, гумена пишка, само на дивана за спастишка. Младежко е сърцето и душата, дорето с герба ми се сващат краката. Чистоти стачени, много красив, нямам бяла коса, защото съм прешив. Носех турби сега, аз съм глава, но за разлика от теб сутрин не стърбвам чорба. Купих си днеска новия бостум, ръцете горе и вдигнете шум. Една, биги, биги, две, биги, биги, три, и черният ми дом започва да крещи с бум. Сега ми се бутете, защото като станаме монастарите. Търпи сме, дебели сме, но още го правиме добре. Пораснали, младшени, за винаги умени глави. Търпи сме, дебели сме, но още го правиме добре. Пораснали, младшени, за винаги умени глави. Аз съм особа, движа се без злоба, забрави да ви спи. Някой ми открадна сърцето ти, което плачеше нощта не сън. Повярна нещо вътре в тебе, не поглеждаш дори навън. Ще оставиш ли това, за което си мечтал? Из години си се борил, път по който си вървял. Само вие! Силно, силно! Ще поиска ей това, което ти си отнемал, без дори да си разбрал. Някой ден сърцето ще те съди за това, за това, че много си го никога не казвай да, когато чувствата ги няма в теб, когато равиш твоята самота, пак се луташ за кой ли път до море от своя бяг. Продължаваш сега там и вътре някъде дълбоко в тебе, ами ти оставаш сам. Ще поиска ей това, което ти си му отнемал, без дори да си разбрал. Лично, братле, искаш да ти дам микрофона да изпееш една песен за нея. Каквото може да го пееш. Значи, мисля, че е време този пръстен да го махнем от ръката. И да сложим истински на една камера. На колене, брат!
Дами и господа, тук се случва нещо много романтично. Още ли шум? Имаме ли да? Имаме ли да? Шум, нищо не чу за те прекрасни хора! Как? Сега ви предлагам да изтанцувате първият си предсватбен танц. Нещо ново от сърцето и душата. Прекрасни моменти! Стигаме телефоните и запълните. Прекрасни моменти! Това е едно, дами и господа. Или на плъй. Действително. Днеска правим всички! Това е нормалия! Сетте си за мене вечерта. Окей. Слънце, може би съм твоята. Как беше това? За първи път за секунда да се върти света. Тогава аз усетих топлината в сърцето. Пускаше ми главата. Беше първи сладолет. Аз паркирах Мерцедеса точно пред теб. Видях твоя си моят външен вид. Господи, толкова ти бях на вид. А ти просто изглеждаше перфектно. Беше се облягла доста ефектно. Усетих, че и ти също ме наблюдаваш. Дойде автобуса, трябваше да заминаваш. Тогава се качих от думата на не спира ти тя, най-красивата жена. Ако аз бях воден, ти беше водата. Ако ти беше, аз бях водата. Всички за тях, стигаме. Слънце, Запази за мен вечерта. Всички цяла брата. слънце, може би съм твоята. Още ми да шум за най-капилите! Разказвам сега една обикновена история за мъжа и жената. Това е моята теория. За втори път те видях клуба. Исках да си майка на моите деца. Отново беше облечена доста стилно. Усетих някакво чувство доста силно. Ритъм, добре чувашки. Видях твоите ясни погледи. Черешка, приказахме си, усет някой друга смешка. Не усети как ти стана моята жена, моята любов, моята мечта. Благодаря ти за моите деца. Всичко това е всички прекраса. Слънце, запази за мене вечерта. Слънце, може би съм твоята луна. Ева Мария, дами и господа. Слънце, Стигаме с телефоните. запази за мене вечерта. На всички плювели. Слънце, може би съм твоята луна. Шамара и най-вече за най-новото младо българско семейство Евалия! Това беше Семейство, шум за нашето семейство! Това беше първо за първата прашна нощ. Пожелаваме най-хубавият живот, който може да си представите. Уникално се. Окей. Някой желаеш да го оженим? Има ли още или ще изчакате малко? Окей, има много фенки тук. А има едно много написано яко парче за това, което започва. Ето, така. Ау! Дай да сега! Сега си е бал майката. Е, че караме така. Нещо става, нещо остава! Ale Colson!
как преминава една обикновена неделя на събор. Много е гадно на съборите. Който не е закусвал да заповяда. Да, на брат съм. Хляба какъв беше, дед го прекара сега? То се от 2 седмици му хлясали. От миналата година събора. Я да видим олио, има ли олио? Олиото скъпо няма. Тук в Враца е много скъпо олиото. Какво трябва? Филийка? Айде, и едни заключителни думи за събора, набързо. Повече няма да снимам достатъчно. Материал направихме. Страхотно хубаво място, страхотна... Оцелихме и страхотно време. Паркинг за каравани, за коли, мотори, бани, тоалетни. Хубав парк и за хора, които не са идвали. Пищери, места, на които може да се сложи и тиха музика. Да не чувате музиката на тихо място, да станете. Много места. Имаше заседнали хора да седнат, както на открито, тъй и на закрито отдолу. Страшно много. Имаше и такива шатрички, на които продават разни неща. Естествено, да не забравим. Наградата на Габровския събор е това Suzuki Intruder 1500, който някой от вас ще спечели, когато дойде на Габровския събор на 21, 22, 23 август, с цел благотворителност за едно детенце Ники, което е на 6 години, което се нуждае за жалост от трансплантация. Надяваме се колко повече хора дойдат, повече средства да съберем за това детенце. Както вече казах и навсякъде го пишем и го казваме, доброто е заразно. Всеки един човек, който дойде, е принос към това детенце, отново да има усмивка, с която да расте, защото сами знаете, че децата са нашето бъдеще. И тъй, до следващия събор. Чао! Бивака. Палим!